Днес с Теодоси, батко и Теодоси. Гледай малко по-добре успехли са. Свети ми. Свети ми, свети ми. Сме на язовир, малко Шарко. Отново сме тук. Поред простата причина, че то се оказа, че ни около Бургас няма къде вече да ходим за риба. На близо разстояние е така дневен риболов. Няма. Язовир порой го затвориха за ремонти. Цонево пътя се оказва, че до октомври месец явно ще бъде в ремонт и ние отново сме на един бърз дневен риболов на малко Шарко. Както виждате, може би от кадрите, които ще обърнете внимание, язовир е пълен догоре, до предела. Ето го, това е пътя асфалтовия и той си е пълен. Сега, днес направихме някакъв риболов, не е като безхич. Теодос се очете... Чупи капот. Той е горкия и на това, на доспад. Нямаме кадри от доспад. Значи чакахме кадри, нямаме кадри от там. Има кадри, бе, от масата. Има от масата, да. Иначе чаках, аз не бях там, очаках кадри от доспад, щяхме да правим филм. Яди с пастърви, значи, да. Така че днеска е с две риби. Една штука хвана, една много хубава бяла риба. Аз се очетах с една бяла риба. И естествено, ще кое е пуснато. Днес ми е 15 май. Нали така? Да, 15 май. И смехвани пусни. И това е, приятели. Приятно гледане на клипа. Надявам се да ви хареса. И до нови срещи. Ха-ха! Ние ги видяхме, че са там. И ти ли си да фърлиш воблера? Видяхме ги. Това е риба? Штукче. Видяхме ги, бе, батко. Много хубаво се видяха. Бра. Това са схем на голямото салмо, сомското. 9 см. Искаш ли клещите си дам? А? Ами в мене е, чакай. Нямам го. Аз ще и държа. Слушай, държиш. Ей, сега вече мога да го хванеш това, бе. Ай, да не я мъчим повече. А? Големи воблери, да. Явно, че има нужда от големи воблери. Супер! На сонара се видя перфектно. Перфектно се видя. Ще върнем ли пак? Там имаше и други риби. Вадя, защото сменям воблера. Не, да направо ще слова друга върица, аз да мога да си карам големите воблери плитко, бат. Тогава в боя една върица, която не съм ловил от миналата година с нея. Любима ми е една окума Magda Trolling. Много добре. С голям дебел канапец. Тя си е за шум принципно. Но искам да карам. Да, и аз ще по-малко. Ти ми взе обаче на мене идеята за по-малкото сауна. Апа! Ето е, сложихме рапала Магнум. Малка е. Хубаво са бориш, има в началото. Гриперчето. Как ма стресна, е! Тази страна ще изкарам. Бяла рибка ли е? Ма хубаво се ушила на Магнум, а?
Ето я. Ти въртиш. Дай ако искаш аз да я откачам, ти си гледай лодката. Айде. Пускай. Я. Айде. Не сме капо. Магнумчето много добре. Направо си го уши като... А? Правилно гази, да. И това е. Е, къв кеф ми направи със старата ми върица, дето не съм я карал от Ивайловград миналата година. Много хубаво ще. Е, голям кеф прави. Риба. А? Да вадя ли? Охо, как да не е, бе? Ти гледай каква бяла риба е, бе. Охо! Страшна бяла риба. Малко шарковските, дай пръчката. Ооо, това е страхотна риба, бе. За малко шарково е направо невероятна. Тук на салмо, бяла риба на салмо. Еми да, салмото си пере яко. Я да се снимам. Е така, добре, супер, браво. И е така са прави, момчета. Така са прави. Имайте предвид, че днеска е 15 май. Нали? Да кажем, Теодос. Не е да ме питате ви във форумите да ми задавате въпроса, ама на 15-ти взимат ли са, ама не са ли взимат? Не са взимат. Не са взимат риби на 15-ти. Тая риба беше около 3 кг сигурно. Не са взимат риби. Този боблер не играе хубаво. Защото се ядосвам. По форумите ми пишат, ко са правят на чукнати? От 15 до 15 включително. Това е положението. Самото 9 см е хорнет, лови. И штуки лови, и бели риби големи лови, и сомови лови. Така че, отново жокер. Нали? Жокер, какво лови? Супер риба виж, браво. Така. Здравейте. Да направим един бърз обзор, че вятъра малко тук е по-тиг в този... Това ръкав ли е? Не. Това още не е ръкав, но бе малко тих, например малко в Воденския или Лъжишкия ден. А оня кой беше? Де хванах бялата риба? Значи в Ружишкия духаше по-голям вятър, заради това не направихме включване. Днеска много добре върви деня за сега. Тестваме новото сонарче. Уникален е. Много готини работи има. Много хубаво се виждат нещата. Тук сега няма кой знае какво отдолу, но супер е положението. Много е добре. Има си всичко, което му трябва на човек. Даже не може да използваме половината от функциите му, понеже лодката... Над половината. Над половината от функциите му не може да ги използваме, защото лодката не е пригодена, нали? Той е направен за по-така истински лодки, така да го кажем. Това е един хубав ден в момента. Разполагаме с него все още. Освен малко вятър. Който духа. Но влезахме сутринта на стената на малко шарковския. Теодоската направи една штучка малка. На кого хвана? На същия ред хвана бялата риба. На само девятка хорнет. Цвят Fire Tiger.
Ако аз сванах след това една бяла риба, по-малка, на какво го хванах? На рапала Magnum Redhead. И сега Теодоси преди малко хвана една много хубава бяла риба за специално тук за този язовир. Ти е много добра бяла риба. Пак го хвана на Салом Хорене девятка. Язовирът е доста пълен. Искам да видите какво става с дърветата. Може би не го знам, но 85-90% аз лично толкова пълен не съм го виждал. Теодоси, ти виждал ли си го толкова пълен язовира? Ти ходиш по-отдавна от тези риба. Толкова пълен е... Да, много е пълен язовира. Но както и да е, може би заради слънчето или заради водата. Колко градуса е водата? 19,3. Водата е 19,3 градуса. Ядат рибите явно. Три риби до сега, надявам се да не си останем само с тях. Интересното е, че сом не сме видели да се качва нещо, да върви след лодка, да го подразни шум. Не сме забелязали сом. Надяваме се да го видим все пак също. И така, продължаваме да тролим. Както виждате, днеска е 15 май и си пускаме всички риби. Белите риби се пускат. Няма такива работи, аз го казах и преди малко също, пак да кажа на колегите, ама до 15 ли, ама до не ли. Който иска да се вземе риба, да отиде утре за риба, на 16. Оттам нататък всичко е забранено. При това ли, иска да кажа. И така. Ще кажеш ли нещо на хората? Успех им желая през новия сезон. През новия сезон. Ние сме се оборудвали за новия сезон, имаме малко апгрейд. Просто очакваме сезона при половния, специално сомаческия летния, изчакваме с нетърпение. Там ще има и подаръци също. Сме запланували с Теодоси да зарадваме повече хора, които са фенове на нашото хобби. Нека да тръгне сомския риболов и да сме живи и здрави, да ходим за риба, защото това сега е най-важното. Да си жив и здрав. И все пак, приятели, това беше слуката за този ден. Разделяме се с тези хубави кадри на излизане вече от водоема. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, като по този начин ще бъдете известявани за всяко ново наше видео. Пожелаваме на слука на всички и не забравяйте, риболова трябва да бъде удоволствие.